Добрият бизнес модел, съчетан с продукти с голямо търсене, ще създаде повече успешни хора. Именно това е концепцията, зад която бранда, който ще ви представим днес, застава. Вие гледате предаването "Брандовете на България", аз съм Мария Василева. Blue Electric Technology, накратко BETL, е иновативна компания, глобален лидер в мобилните зарядни станции. Първата по рода си в България, която базира бизнес модела си на споделена мобилна енергия и успешно се е наложила в света като енергоспестяваща и екологична компания. Вече достъпна и в страната ни. Всичко това е благодарение на хората зад логото, които с ежедневни усилия постигат много. В рубриката ни "Бъдеще и перспективи с устойчиви екологични решения" представяме бранда BETL, чийто прогрес ще следим и ще го показваме на предприемаческата общност в страната ни всеки месец. Не пропускайте новата ни медийна рубрика, в която ще ви срещаме с лидерите в компанията, с партньори и клиенти, които ще дават пример за устойчивите практики на иновативна компания, която представя решения в областта на електрониката, включително мобилни зарядни станции за мобилни устройства. Избирайки модела на споделени ресурси, изразявайки се в зарядни банки за мобилни устройства, бранда BETL постоянно се класира на първо място в индустрията и вече има представителства в над 22 страни по света. Нашата мисия е да предлагаме устойчиви технологии, които да подпомагат бизнеса и домашните потребители в прехода към по-ефективни екологосъобразни решения за управление на електроенергията. Това сподели в предварителния ни разговор Ивайло Тодоров. Той е един от първите бизнес лидери в страната, които развиват с устойчив темп бизнес модела на BETL България и управляват и представят достъпна услугата мобилна зарядна станция до всички краища на България. Ивайло Тодоров встъпва в компанията с мисията да подобри бизнес средата, като дава пример как с мисъл за екологосъобразност всеки бранд може да привлече лоялни апостоли на марката си и да диверсифицира пазара бързо и лесно, като съгражда мрежа от предприемачи, съмишленици с общи вярвания и цели. Бранда, който прави всичко възможно, е Blue Electric Technologies. Приятно ми е да кажа добре дошъл в "Брандовете на България" на Ивайло Тодоров. Здравейте! Здравейте! Добре заварили. Много е интересно в момента как за толкова кратко време вие успяхте да съградите екип от съмишленици, които вече успешно изграждат бранда BETL в България. Има създадена такава мрежа. Разкажете ни повече. Старая се преди всичко да обясна концепцията и идеята на марката, на нейната дейност и бъдеще така в България, а сега настоящо в други държави, така че хората да разберат бъдещето и развитието занапред на споделената енергия като цяло. Знайки за тази иновативна технология, много хора се от интерес присъединяват и по този начин изграждаме определена известност, което е целта на първия етап на работата на компанията в България. Виждаме на екрана как изглеждат устройствата, които все още комерциално не са заработили. Все още се добавят към различни обекти, нали така? Да, точно така. Значи, като цяло, глобално, компанията BETL разделя работата си в България на два етапа. Сега сме в първия етап. Той е информационен, като целта ни е да запознаем потребителите бъдещи с дейността, работата с устройствата и като цяло работата на компанията в глобален мащаб. За тази цел изграждаме наши офиси, кооперативни обекти под формата на магазини, ресторанти, аптеки, хотели, бензиностанции. На този етап тези устройства работят в демонстрационен режим. Всеки може да се увери колко са удобни за работа, като целта ни е скоро да преминем към втория етап, а именно въвеждане в експлоатация на тези мобилни зарядни станции. За първи път се изгражда такава мрежа от мобилни зарядни станции в България. BETL
е бранда, който избира България на Балканите, като една от държавите, в които ще оперира. Фокусирайте повече върху понятието споделена енергия и защо е важно за цялата предприемаческа общност и не само. Ще започна от това. Изхождам от това, че ресурсите на нашата планета не са неизчерпаеми. Споделената енергия създава екологичен отпечатък върху околната среда. Тоест, едно устройство се ползва от множество потребители, с което спестяваме производството на множество такива устройства. Съответно, отпечатъка върху околната среда е по-нисък и това отразява стремежа на компанията за грижата към околната среда. От друга страна, акцентираме на удобството на тези устройства. Не е нужно винаги човек да се притеснява от това, кога ще зареди телефона си, дали има наблизо зарядно, дали трябва да си носи пауърбанк в себе си. Идеята ни е да достигнем втория етап на работа, когато инсталираме множество такива устройства на много места, така че да са общодостъпни и съответно да могат да обслужват хората в национален мащаб, като в същото време са и мобилни, тъй като ще бъдат гъсто разположени. Можем ли да кажем, че с внедряването на бранда Бетъл в България нашата страна става конкурентна и на останалите предприемачески общности на Балканите и в Европа, защото до момента в Европа и не само такива мобилни зарядни станции присъстват на всяка крачка, както вие споделихте. Да, отскоро в Европа, но много отдавна на азиатския пазар. Значи на азиатския пазар тази дейност се развива от 7-8 години. Компанията Бетъл специално там оперира от 2 години, като преди това е извършвала многогодишна научна проучвателна дейност, внедряване на нови технологии. На европейския пазар сравнително отскоро работят тези зарядни станции. И България е една от държавите, които са интересни. Нека да фокусираме разговора. Побързахме да покажем продуктовата линия, която е най-така интересна към момента, е атрактивна, но да фокусираме разговора върху бранда Бетъл. С какво бранда е различен и какви са мисията, визията и ценностите на компанията? Видяхме, че концептуално се подчинява на екологосъобразността. Какво още? И не само на екологосъобразността. Компанията подхожда с мисъл към социалната дейност, социалното подпомагане. В това започна да развива активна дейност. Имаме много примери за подпомогнати домове за хора с неравностойно положение, домове за възрастни хора, спортни мероприятия и ред други дейности. Другото, което смятам, че е важно да кажа, тъй като това е една сравнително нова дейност за България, хората, които пристъпват към сътрудничество с компанията, са ентусиазирани, за да навлязат в новото, а мисля, че новото е бъдещето. Изобщо глобално погледнато ще има необходимост от подобни мобилни зарядни станции за в бъдеще и то далечно бъдеще. Тоест сътрудничеството между компанията и хората, които работят под формата на сътрудници или предприемачи, кооперативни магазини, ще бъде дългосрочно. Споменахте сътрудници. Може ли всеки да стане сътрудник в Бетъл? Има ли изисквания? Какъв е По принцип, но може. Човек трябва да е комуникативен, с поглед към новото, към бъдещето. Добре виждаме би било... екипа в България, доста голям. Да, голям. Това е от част от вашата конференция. Да, това беше голяма конференция, която проведохме.
с участието на над 800 човека в зала и предполагам хиляди в социалните медии. Какъв е профила на сътрудника към Бетъл, който би се присъединил? Сигурна съм, че много зрители, които ни гледат в момента, се задават този въпрос. Профилите на нашите сътрудници са от най-широката гама на населението. Има много хора, които са млади, амбициозни, с мисъл за бъдещето. Има по-възрастни хора, на които им е интересно нещо ново, все пак невиждано до сега. Има хора с желание и хъс за работа. Преди всичко, преди това трябва да са добре информирани. След като са добре информирани, виждат стремежа на компанията към въвеждане на новото, а новото винаги е интересно. Тук е моментът да спомена, че работейки в компанията, човек се обогатява с контакти с много хора, които в реалния живот са полезни в една или друга област. Освен това, хората, които работят в компанията, бих казал, че са на ниво над средното по отношение на иновативното, въвеждането на новите технологии, работата с иновации. Тоест едно от основните качества, които трябва да притежава един сътрудник е любов към иновативното, любопитство, Да. предприемачески усет, може би. Да, определено. Визионер, да вижда бъдещето малко по-рано от другите. Да, и това качество е изключително ценно за мен. Какво планира Бетъл за напред, като визия за развитие в България и към момента докъде е стигнал като диверсификация, колко офиса има открити, колко сътрудници вече има присъединени? За това кратко време, месеци буквално, компанията оперира в България. Да. Виждаме бързия темп на развитие. Значи компанията оперира на нашия пазар от януари месец, което ще рече 9 месеца и нещо. Повтарям се, но пак да кажа, това е първият етап от нашата работа, а именно информационната дейност сред населението, която за сега се случва и върви доста добре. На този етап имаме открити над 100 офиса и кооперативни магазини към дата от преди един месец, сега са доста повече. Стремежа е към началото на 2026 година кооперативните обекти да станат около 5000. До тогава, вероятно, ще е започнала и търговската дейност на компанията. Тоест, тези устройства ще бъдат инсталирани и извън на търговските обекти, на много места, кооперативни офиси, хотели, както казах, малки, големи магазинчета, малки, големи населени места. И това ще улесни преминаването към втория етап. Към момента услугата е безплатна за всички, които открият в района, който оперират, работят, живеят. Устройствата на Бетъл може да ги ползват безплатно. Да, точно така. Докато започне да се монетизира. Изцяло с демонстрационна цел. Като в един момент, когато хората стават добре информирани, компанията ще вземе решение за стартиране на втория етап, търговската дейност. И тогава хората ще бъдат подготвени, по-свойски ще подхождат към употребата на такива устройства, което и целта и стремежа на компанията. И когато това се случи, няма да има човек, който да остава без батерия на телефона. Нали така? Да, стига да има желание да ползва новото. И една банка може да се ползва от много потребители, вместо всеки един от нас да си купи такава батерия и да си я носи в чантата, което би замърсило страшно много. Да, и освен това е ангажираща дейност, която предполага допълнителна грижа, която човек трябва да има. При положение, че има такива устройства, надали ще се замисли дори да носи допълнителни пауърбанк, които след това ще се нуждаят от домашно зареждане и така нататък. Един ангажимент по-малко. Да.
Виждаме, че все повече компании в световен мащаб се ориентират към споделени ресурси в различни сектори на икономиката. Тук говорим за енергоефективност, за зелена енергия. Какво ще се случи с компаниите, които обаче забавят етапа на внедряване на споделени ресурси и на зелени енергии в стратегията си като визия? Как го виждате? Значително по-трудно ще продължат бъдещата си дейност, тъй като моето лично мнение е, че споделената икономика като цяло е бъдещето на развитието на икономическите модели. Тоест, не говоря само за споделените банки, а и за ред други дейности, които изхождат от икономиката на споделяне. И компании, които от сега не го видят това и не си преустроят начина и стила на работа, няма да са конкурентно способни в един бъдещ момент, който предполагам няма да е много далече. Твърдо вярвам, че това е бъдещето на икономиката. Можем ли да кажем в този ред на мисли, че бранда Бетъл изпреварва времето с една стъпка, че е визионер, иноватор в една или друга област? Да, определено може да кажем. Освен чрез дейността си, която е иновативна и изпреварва с стъпка времето си, все пак той навлиза и на пазар, който до сега е нов, което е голямо предимство, тъй като влизайки на този нов пазар, набирайки инерция след това, той си гарантира една дългогодишна работа от позиция на лидер на този пазар. Тоест, преди стъпването на бранда Бетъл в България, тази ниша, която явно има търсене, е била абсолютно празна. Бих казал абсолютно празна, въпреки че съм чувал от дори и партньори на компанията, че някъде, някога в някакви заведения е имало подобно устройство. Тук е момента да спомена, че без една добра разяснителна кампания няма как да влезе в реална същинска дейност това. И именно поради тази причина си обяснявам и факта, че тези устройства са били някъде инсталирани като изолирани такива, без никаква реклама и поради тази причина не са се и развили. Няма целенасочена дейност в страната. Епизодични. Да, освен това те са били малко на редки места. Видяхме и на екрана, че устройствата с различни големини, предполагам, че това е свързано с обекта, в който ще бъдат поставени. Фокусирайте малко повече за зрителите ни, в кои обекти може да ги търсят, кои са подходящи, вие кои сте подбрали като сегменти, освен разбрахме за магазинна мрежа, какво още? Значи, това са едни от най-малките устройства, те са предназначени за монтиране в малки търговски обекти. Малки аптеки, малки квартални магазинчета, малки фризьорски салони, ако щете, имаме доста вече монтирани. Следващата стъпка е по-големи устройства с повече захранващи гнезда. Те ще бъдат инсталирани в фитнеси, ресторанти, бензиностанции. Супермаркетите, предполагам. Задължително, но там вече ще бъдат другата гама от най-големите, които представляват колони. Тук ги няма изложени в случая, но те вече започнаха да пристигат в България. Общо взето ще бъдат достъпни до живота на клиента, където и да се намира той. Дали е в супермаркета, в аптеката или около друга локация. Предполагам, че и в такситата може да има. Вероятно ще има, тъй като има една компания, която е силно заинтересована от това. И след като тя прояви интерес, и други техни колеги ще проявят също такъв. Тоест искаме или не искаме, да. Ние имаме нужда от тази услуга и бранда Бетъл я прави достъпна с ваша помощ, разбира се, в България. Да.
Целта е вече при една сериозна експлоатация тези устройства да бъдат монтирани дори и в малки населени места. Все пак идеята на мобилната енергия е тази, да не те ангажира да върнеш съответното устройство там, откъдето си го взел. Достъпна ли ще бъде тази услуга и чисто финансово за българин? Не мога да кажа на каква цена точно ще се предлага услугата, но моите предположения са, че ще бъде повече от достъпна, съдейки от сега работещите оборудвания в други държави. А именно, смятам, че в зависимост от това, тъй като цените ще бъдат диверсифицирани, в малки обекти и далечни отдалечени населени места ще струва нещо от порядъка на около 50-60 стотинки за пълен разряд на батерията, който е 6000 мАч, т.е. зареждане на един нормален смартфон, че и отгоре. След което, вземайки мобилната батерия, ние всъщност може да я върнем в следващия обект. Вземаме я с нас и я връщаме на следващия обект. И следващия обект, ако е на по-централно място или по-голям обект в центъра на голям град, съответно там услугата ще бъде малко по-скъпа, но смятам, че няма да надхвърли 1,50 лв. Това ли е посоката, по която модерният свят е поел? Споделените ресурси? Да, съдейки от други дейности на споделени ресурси, смятам, че това е едно от бъдещето. Споделянето, сътрудничеството, да. общностите, общите вярвания, визии, цели. Да, и това е и стремежа на компанията по този начин да започне работа в България, като хората около нея да бъдат съпричастни към работата в нея. Поради това извършва и тези дейности по популяризация, по подпомагане на партньори, на, както казах, спортни събития, социални домове, общински такива и ред други. Бранда Бетъл така може да даде една нова посока, може да затвърди и визията на много български брандове, които са внедрили в маркетинг стратегиите си концепцията за екология и за помощ всъщност към различни организации, социална отговорност. Да, силно съпричастна ще бъде компанията към подобни компании, развиващи такава дейност. И съответно ще се стигне до момента, когато тази дейност ще бъде подпомогната, да не кажа и обща, заедно с подобни компании. Все пак стремежа, когато на едната и другата компания е близък, бъдещата дейност ще върви в една посока. Обединява ли тази визия за съпричастност? Обединява ли екипа на Бетъл? Смея да кажа, че да. Определено. Разкажете ни някоя история успешна от краткото време, в което Бетъл оперира на българския пазар. Някакъв конкретен пример, съвсем кратко, да може да придобием представа. Какво се е случило при внедрени вече устройства, как са реагирали потребителите, има ли ползи и какви са те в измеримост, когато можете детайлност да влезете. Примери бих дал доста в това отношение от положителен аспект. Сега се сещам за примера на познат, който отвори кооперативен обект, а именно ресторант с инсталирано подобно устройство. Впоследствие се оказа, че интересът към устройството провокира и интереса към ресторанта. Самия той сподели, че оборотът му се е дигнал почти двойно за няколкото месеца, от когато е инсталирано устройството, тъй като устройството създава интерес за запознаване с него, което пък предполага и посещаемост в ресторанта. Бих дали други примери, но на този етап за този се сещам.
Ще се радвам в следващите епизоди от рубриката ни да поканим от първо лице и партньор, който е от другата страна, който пък е внедрил устройствата на Бетел и вече има резултати в бизнеса си, за да разкаже повече за ползите от Бетел в България с конкретна измеримост в неговия бизнес модел. С най-голямо удоволствие. Какво е вашето послание към зрителите, които ни гледат в момента? За първи път чуват някой от тях за този бизнес модел, за този бранд, препознават го до някъде като свой. Какво е вашето послание към тях? Нека гледат смело към бъдещето, нека бъдат отворени към позитивното, към новаторството, новите технологии, екологията, споделената икономика. Просто това е бъдещето. Неминуемо вървим към това и то скоро ще се случи. Бъдещето е в споделената икономика. Да. Така завършваме този разговор днес с Ивайло Тодоров. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Благодаря и аз. Завърши първи епизод от рубриката ни "Бъдеще и перспективи с устойчиви екологични решения", с вяра и искрено желание България да продължи да бъде предпочитан икономически партньор за международни компании с фокус върху зелени идеи и концепции за споделени енергийни ресурси. Оставам възможност за продължаваща комуникация по темата с ръководството и екипа на бранда Бетел. На вас, нашите зрители, желая здраве и до нови срещи следващия петък от 19:30 часа. Аз съм Мария Василева, предаването е "Брандовете на България" само по TV1.